Индиецът Сумен се отправя на своето пътешествие с колело по света преди 5 години. Изминала 69 000 км. Поставя си за цел да обиколи 191 държави. Мисията му е да помага в борбата срещу чумата на века СПИН и да запознава хората с индийската култура. Започнах пътуването си от Индия. След това обиколих Пакистан, Афганистан, Таджикистан, Узбекистан и Киргизстан. Казах си, защо да не обиколя целия свят. Така започна всичко. Моята колега Даниела Кънева в колата, тя е била много пъти в Индия, но аз никога не съм имала шанса да я посетя. Кое е първото нещо, което трябва да знам за твоята родина? Мисля, че просто трябва да отидеш в Индия, да я докоснеш, да я усетиш и никога няма да си тръгнеш оттам. Кажи ми какво видя, какво взе от другите страни, какво почувства за света. Всъщност това, което разбрах, е, че в Индия можеш да видиш целия свят. Отправих се на това пътуване, за да вляза в дълбочина, да разбера същността на човечеството. Какви хора срещна до сега? На много места срещнах радостта. В Бирма почувствах приятелство, в Афганистан сърдечността, в Грузия любовта на хората, в България гостоприемството. В България съм уседнал при едно семейство, Мария и Влади, които имат 2 малки деца и съм много щастлив с тях. Казваш гостоприемство, но си имал доста неприятно преживяване в България. Ограбили са те. Разкажи ни за това. Да, така е. Обраха ме още първата нощ в София. Удариха ме в лицето, взеха ми пари, взеха ми и фотоапарата, загубих снимките, които бях правил. Говориш за това с усмивка. Как така си толкова положителен? Защото не почувствах, че действително обеднявам с това, което се случи. Напротив, това е част от моето познание и опит за света, който придобивам. Като цяло има едно разделение между изтока и запада, между материалното и духовното. Как го усещаш ти в своето пътуване? Духовното не може да се купи с пари. То е навсякъде, вечно и безсмъртно. Ако искаш да постигнеш духовна нагласа, можеш да я постигнеш, макар и трудно. На къде ще се отправиш след България? Отивам в Македония, после в Гърция. И все пак от това, което си видял до сега, светът е по-скоро добър и красив или грозен и зъл? Зависи какво търсиш. Ако търсиш лошото, ще се сблъскаш само с него. Ако имаш очи за добро, то ще го виждаш навсякъде. Повтарям. Дори когато срещна един крадец или някой лош човек, той също е добър по-своему. Какво искаш да вземеш със себе си, когато си тръгваш от България? Когато си тръгна от тук, се надявам да взема любовта. Любовта, която почувствах от хората. Срещнах на толкова много места и ще я запазя в сърцето си. Какво имаш в чантата си? Какво носиш там? Може би спомени? Ето това ми е подарък от мои много добри приятели. В Индия това се нарича ашан. И когато се храним, сядаме върху него. Така че това е още едно доказателство, което ни свързва българите и индийците. Какво ще правиш, когато обиколиш света, когато мисията ти приключи? След като приключи мисията ми през 2020 година, искам в Индия да създам едно глобално селище, в което да се занимаваме с благотворителност и да служим на обществото. Казваш, че усещаш света като едно цяло и все пак на къде отива той? Във всички религии се знае, че света отива към разрушение. Не е важно на къде отива света, а как ние да бъдем щастливи, да изпитваме любов и да сме в мир със себе си. Защото ако раздаваме тази любов, това ще промени и спаси света, който ни заобикаля. Ето сега, ако почувствам нужда да прегърна Даниела, ако я почувствам като моя майка, защо да не го направя?
А искаш ли да я прегърнеш? Да, да, без съмнение.